Да, това е най-важно. Да? Много беше трябва да направим, има 20 много църкви. Дай на няколко, а ние с двете. Това ще писне да се оплаша. Ето става, готови сме. Да? Готово. А гаджето ли? Много е гаджето. А да се жените? Кога? По-къде ден ще дойде? Няма Година. Не да... Застани. Няма. Излъжеш момичето. Сега вече става снимка, ще преследвам. Имаш лично. Може да. Окей. Бари? Много умен. Много хубаво. Много добро. Моите са страхотни, ама са точно като българите. Здраво трябва да се държат. Това е кротко. Моя, ако е тук, че огапа трима души. Имате сила, може би. Много интелигентно. Много добро. Благодаря. Да пипнете мощите си. Пипнахме ги вече. Началника ни уважаваме постоянно. Всичко хубаво.